Здравейте! Преди 5 години започнахме проекта от интервюта за историята на българското айкидо. Днес, 5 години по-късно, по случай 35 годишната на Българска айкидо федерация, имаме щастието да направим интервю на живо с човека, който преди 40 години донесе в България истинските техники и истинските форми на айкидо. Той е човека, и заради който аз започнах да тренирам. Преди 1985 година се занимавах 6 години с карате. Много исках да започна айкидо, но не знаех дали има сериозна методика, сериозни хора, които да преподават. Тогава още бях в казармата и тогава моят треньор по карате ми каза: тук са дошли двама поляци, които показват истинско айкидо. Единият е до мен, Евжи Помяновски, или ние го наричахме Юрек, и мога да кажа, че това е основната причина аз да започна да тренирам айкидо, и така вече 40 години. Или тази година аз също имам юбилей, 40 години редовни занимания с айкидо. Здравей, Юрек! Здравей, Пламен! Много е ми приятно да съм тук с вас в България след 40 години. Това е много интересно. Аз говоря на български, само малко се бъркам от времето до време, затова извинявам се, че ако се бъркам, но искам да искрено да разкажа както беше преди 40 години. Аз бях млад човек, говорих малко на български и тогава получихме информацията от Георги Пенев. Да. Че има... Жоро Брадата, както го наричаме ние. Че има една група, която започна да практикува самички айкидо. Искат да някой да помогне. Те започнаха всъщност по снимки от книги, което е много трудно. Това също работа в Полша. В Полша айкидо се започна 10 лет по-рано и също се започнахме с книгите. Това е нормална методология, така беше. В тази момент казваме, ако можем да идем. Те, които не познават история, казвам, че това беше време на комунизма и нормалното не може да се двига между Западна Европа, Восточна Европа, но между соцстрани, Полша и България беше соцстрани, не могли да дойдем. Майка ми тук работала и аз мог да дойде и така се малко научих български. Това беше много интересно, защото първа групата беше само 10 човек. Аз познавам от тази времето Георги Пенев, Брадата и Георги, и има други Жоро Иванов, който починах 10 след после 96 година в кар акцидент. Да, в катастрофа. Да. И с тези хора сме започнали. Но не само тренировка на татами, отидахме също в планина на Витоша, имаме снимки, где правихме меч, японски хокън. От клони или от... Не точно знам какво место беше, но нещо близо до Витоша. Да. И там на скалите... А меч как направихте меч? Меч ме довесли. Вие сте донесли? Да, меч донесли ме от Полшата. Защо с влак пристигаме, не самолет. Да. С влак, това беше далече. 48 часа. По-малко 36. Но ако се закъснява в Букарещ, трябва да чака един ден в Букарещ на следващия път. За един път така беше. Това за то време ние сме беше на 10 години по-опитна на айкидо, но не можем да кажем в сравнение до сегодня, че разбирахме. Но разбирахме малко повече от нашите български колеги. Вие бяхте черни колани първи дан, което тогава беше страшно много. Да, това е верно. Но също, ако ние се сравняваме нашите уровни с тази времета, можем да кажем, че нищо не разбирахме. Но така беше за началото във всичките страни. Но тогава и нивото на айкидо по света, дори в развитите държави, пак не беше толкова напреднало. Да, това е верно. Ако разбираме история на Българията и историята на Полша, можем да обясним, че в Европата най-старо айкидо е във Францията. Във Франция има също най-голяма федерация, затова много различните страни, като Полша, като България, използвалите опит на Францията да се организува, как се организува всички другите работи. След това
България много бързо започна да се развива. Имахме също контакта с Сенсей Фуджита, Да. кой идва в България, идва също в Полша. След 3-4 години имахме 89-та година, кога започна се демокрацията. И с този момент... Тогава Георги Пенев и Георги Иванов в Полша взеха първи дан от Фуджита Сенсей. Точно така. Ние сме поканихме двама, Георги Пенев и Георги Иванов, да влизат в Полша, ако имаме специална сесия на екзамените от японските сенсеи. Благодарение на Полша пак първите български черни колани от Айкикай са постигнати. Точно така беше. Това мне много харесва, защото видяхме континуация и в този момент, ако имах първи черни пасите, се започна нормалното развитие на Българска федерация и днес Българска федерация е много хубава, много развита, има голяма успеха. Един с тази успеха имах възможност да срещам ректор на Спорт Академия. Само в България, от всички европейски страните, има айкидо, който се преподава като сюжет на Академия на спортата. Като бакалавър и магистър. Да, като професионално академически... Кажи няколко думи. Ти си много добър на японска фехтовка, на кенжуцу. Изучава в Япония 4 години или на място? 5 години. Кашима Шинторио. Да. Аз лично съм ти виждал уменията, как можеш да разрежеш бамбука с ламата. Как се наричаше на японски това? Татами омоте. Татами омоте е движението. Тамашигири. Как без да е закърпено за земята, ти го режеш два пъти. Да, може. Да, но ако се режеш с меч, това не е точно айкидо, това е малкото на страна от айкидо, но много е исторически связано. Във времето на самурая до 19 века джуджитсу, айки джуджитсу, меч, всичко беше заедно. И за това трябва да се разбира към многите техники в айкидо, те директно се изводят от техники на меч. Това е било част от самурайската подготовка. Както целият съвременен спорт, той произлиза от упражненията на гражданите да бъдат войници. Разбира се, войници, това е най-важна част на културата на Японията. Будо е бушидо, това се обозначава драга. Враг? Не. Път. Път на самурай, път на войн. На война. На войник. Войн. На война. Войн, да. Да. Война е по-качествено на български. Войник е обикновен войник. Добре. А война вече с дух, път на самурай. Менталитет. Да, път на самурай, где е морални кодекс и също всички другите работи, протокол, като трябва да се говори, като трябва да се поклони. Както европейските рицари също имат такъв морален кодекс. Точно така. И ако се гледаме на историята на айкидо, трябва да разбираме, че корените на айкидо се намират там, в самурайската култура и в самурайската техника. И затова днес, ако гледаме на техники айкидо, много хора няма да разбира какво трябва да прави, какво е взаимоотношението между тези стари техники и нови техники. И аз, ако преподавател, искам да обяснявам това и затова през 5 години, като беше в Япония, обучавах тези проблемите. Благодаря ти много и се радвам да продължим разговорите и в следващите. Сега още сме млади, може да тренираме и да помагаме на по-младите. Да. Благодаря ти много. Благодаря.